Вие гледате новините на TVN във вторник, 24 ноември. Аз съм Ана Ковачева, добър вечер! Ден на недоволството в цялата страна. Ще има обща комисия за чиста екологична среда. Агресивно поведение от шофьор към екип на TVN. С протест започна и продължи работния ден на работещите в музеи, библиотеки и галерии в цялата страна. В Русе към тях се присъединиха и хората на изкуството от Държавната опера и Драматичен театър Сава Огнянов. Без да прекъсват обичайната си работа, служителите в Русенската градска художествена галерия се присъединиха към общо националното недоволство на работещите в музеи, библиотеки и галерии. Те споделиха, че се чувстват забравени от управниците и че трудът им е недооценен. Този символичен протест днес е един апел да се обърне внимание, да се увеличат въобще бюджета за култура, за да може ние да функционираме по най-добрия начин, по който можем, а не винаги да търсим най-ефтиния вариант за всяко нещо, което съответно се отразява и на самото качество. Днешния протест също конкретно има искане да се увеличи стандарта за, за държавния стандарт, от който зависи нашето възнаграждение. Екипът на художествената галерия напомни, че мерило за един народ и неговите управници е отношението към културното му наследство, както и към хората, които се грижат то да бъде съхранено за бъдещите поколения. В ранния следобед към протестите се присъединиха творческите екипи и спомагателните служби на Русенската държавна опера, които изразиха натрупания през последните години гняв. Вежди Рашидов, когато стартира реформата, обеща на всички, особено на солистите, да имаме заплати от по 3000 лева. Той това нещо го каза в ефир. И следствие на тая реформа, единственото, което получихме ние като награда за минималните си доходи, беше да ни увеличат до 10 пъти, не 1, 2 или 3 пъти, а 10 пъти дейността. Служителите на Историческия музей, както и на регионалната библиотека Любен Карабелов, също протестираха символично. Актьорите от Драматичен театър Сава Огнянов подкрепиха протеста от сцената не за друго, а защото там беше репетицията за предстоящата премиера. Негодование и песимизъм характеризираха реакциите на хората от областта на културата и изкуството в Русе в днешния ден на протест. Фирмите, работещи на територията на бившият комбинат за тежко машиностроене, обсъдиха изграждането на пречиствателната станция. С решение за изграждане на обща комисия между представителите на фирмите, развиващи дейност на територията на бившият КТМ, държавните и общински ведомства, имащи отношение към екологичната среда и териториалното устройство и на обществените организации, завърши свиканата днес от областният управител среща по отношение проблемите в района. До решението се стигна след като представителите на инициативния комитет за спасение на Мартен изразиха несъгласие с извършваните чрез подробни устройствени планове промени на общия устройствен план на района. Те изтъкнаха, че все още в района продължават замърсяванията на въздуха, както и на водите на река Дунав. Установено и протоколирано е замърсяването на Дунав. Очакват се резултатите от замерванията на въздуха, съобщи председателят на комитета, адвокат Анатолий Казаков. Видният историк и дългогодишен председател на БАН академик Георги Марков бе специален гост и участник в конференция в Русе по повод 100 години от влизането на България в Първата световна война. Преди събитието във военния клуб, свързано с участието на България в Първата световна война, Регионалният съюз на офицерите и сержантите от запаса и резерва и представители на Националното дружество Традиция отбелязаха 130 годишнината от сръбско-българската война. Те поднесоха венци и почетоха с едноминутно мълчание паметта на падналите за отечеството. Пред нашата камера академик Марков сподели какви са поуките за България от участието и в Първата световна война. Пулката е, че не само с героизъм се печелят войни, но и с избор на печеливши велики съюзници. България беше ориентирана към Германия, която не можеше да спечели световната война. Тя нямаше ресурси да убива срещу останалия свят.
и ние загубихме Първата световна война заедно с нашите съюзници Германия и Австро-Унгария. Така че думата е на политиците да бъдат достатъчно мъдри и да избират печелившата страна в един конфликт, независимо какъв е той, световен, регионален. И допълни дали предстои Трета световна война. Никой не може да спечели Трета световна война. Тя ще бъде ядрена и това означава гибел на света. Така че да подпалиш Трета световна война означава не да спечелиш, а да се самоубиеш. Аз все пак вярвам, че има още разум в политическия свят и няма да се допусне подобна война. Героични или не, с подвизи или не, историята показва, че войните не са алтернатива за бъдещето на човечеството. Агресията по пътищата не подмина и екип на телевизията ни, който едва избегна физически сблъсък с изнервен водач на катастрофирал лек автомобил. Около 8 часа тази сутрин по булевард Христо Ботев в района на дом майка и дете, лека кола и тежкотоварен автомобил причиниха пътно-транспортно происшествие. Инцидентът се размина без сериозни материални щети, водачите на двете превозни средства са без наранявания. Напрежението от нежелания сблъсък провокира единият от шофьорите към агресивно поведение спрямо екипа на телевизията ни, но до по-сериозна конфронтация не се стигна. Служители на пътна полиция изясняват причините, довели до инцидента. Състав на административен съд Русе потвърди избирането на първи тур за кмет на село Червен. Татяна Тодорова от политическа партия ГЕРБ. Делото, по което се произнесе и административният съд, бе образувано по жалба на Иван Иванов от политическа партия Атака, кандидат за кмет на село Червен. Той посочи множество нарушения на изборния процес, сред които неточно отчитане на действителните гласове и неправилно оформяне на протоколите в секционната избирателна комисия. В хода на производството бяха събрани писмени доказателства и направен оглед на изборния протокол, в който липсват приложени жалби, възражения или заявления. Съдът отчете и липсата на спор между членовете на секционната избирателна комисия при отразяване на резултатите от преброяването на гласовете. От представения в съдебното заседание избирателен списък съдът установи, че вписаните в него данни имат доказателствена сила, не се установи нарушение при съставянето му, липсват и данни за гласували лица извън него. Поредните лековерни русенци попаднаха в капана на телефонните измамници. Двама възрастни русенци се разделиха с над 14 000 лева с мисълта, че помагат на пострадал близък. Двамата предали парите на мнив служител на здравната каса и едва след това се сетили да проверят дали близките им са пострадали, след което потърсили помощ от полицията. Близо 60 музейни работници, библиотекари и галеристи в Силистра се включиха днес в Националния ден на гнева. Те, както и останалите специалисти в страната, се обявиха срещу недостатъчните бюджетни средства, отделени за опазване на културното и историческо наследство, ниските възнаграждения и крайно лошите условия, при които работят. Повече вижте в следващият материал. Вера Милева е магистър по история. Работи като уредник в Силистренски исторически музей вече 16 години. Признава, че обича професията си, въпреки, че насреща получава жълти стотинки. Аз се гордея с това, което правя и смятам, че колегите в музеите са истински скритите патриоти, които се борят за българщината в тая държава, но са поставени в изключително тежки условия на труд и това ни е нашата голяма болка. Освен, че стартовата заплата на магистър в музея е 2420 лева, Вера и колегите й не крият, че всеки ден отиват на работа с страх поради рушащите си тавани и падащата мазилка, при които са принудени да работят. Това е още при входа на дирекцията на регионалния музей Силистра. Ето, може да погледнете пода какво става. Това е рогоска, която е продънена. Всеки момент може някой да пропадне в мазето на сградата. Не по-различно е състоянието и на движимото историческо наследство на Силистра, за чието опазване и реставрация финансирането е мизерно. Подобно е състоянието и на най-голямото книжовно средище в региона.
Няма достатъчно пари за нови книги, няма достатъчно пари за абонамент на периодични издания, няма достатъчно пари за подновяване на техниката, за ремонт на сградата също. Сградата ни има козметични ремонти, правени последните години, но не и основен ремонт. Протестът на културните институти в Силистра бе подкрепен чрез организираните подписки и от много граждани. В областните дирекции на Държавен фонд земеделие се приемат заявления за подпомагане на 4 извънредни схеми за земеделски стопани, отглеждащи млечни крави, овце, майки, кози, майки и биволици. Редът за предоставяне на помощта е уреден с влязната в сила от 17 ноември наредба номер 21 за извънредно подпомагане на производителите на животински продукти, засегнати от кризата в сектора. Започна приемането на заявление за извънредна финансова помощ за земеделските стопани от подсектор животновъдство. Схемите важат за квотен период 2014-2015, приключил в края на месец март. Допълнително могат да бъдат финансирани до 720 000 литра краве мляко, продадено от един производител, до 200 млечни крави в едно стопанство, до 500 овце или кози майки и до 200 биволици в едно стопанство. Какво отглеждат и какви средства очакват от помощта? Овце, крави, коне, всякакъв вид животни. Каква помощ очаквате да получите? Еми за сега не знаем за млякото какво ще дадат, пък за овцете субсидиите по 39 лева, нали, дадоха там на овца, глава овца. Сега не зная какво ще бъде за млякото. Заявление за подпомагане по 4-те схеми за земеделски стопани се подават до 4 декември. След като бъдат приети всички заявления, ще бъдат разпределени и средствата. Списъците могат да се намерят на електронната страница на Държавен фонд земеделие. За временната извънредна помощ, определена от Европейската комисия, е предвиден общ бюджет от близо 14 милиона лева. В това число над 1,5 милиона от националния бюджет. 4 видеоконферентни центъра и една мобилна станция в трансграничният регион Румъния-България осигуряват лесно решение за контакти между фирми и граждани. Видеоконферентният център е свързан в мрежа с такива центрове във Враца, Калараш и Крайова и е осъществен по проект «Заедно в реално време». Мрежата позволява общуване и превод в реално време, които дават чувство за осезаемо присъствие. Изгражда се среда на жива комуникация с кристален звук и картина. Целите на проекта, това, което постигнахме в неговия край, беше да създадем една мрежа от видеоконферентни центрове. В неговия обхват беше създаването на тази мрежа с този брой центрове, но така или иначе технологията и решението, което ние сме реализирали, позволява включването на допълнително на брой точки, без да има дори ограничения в това. Мрежата променя начина на общуване, като предоставя контакти без излишни разходи на средства и време. Турски изтребители F-16 свалиха боен самолет, нарушил турското въздушно пространство близо до границата с Сирия. Медиите в южната ни съседка твърдят, че самолетът е руски. По-рано днес турските власти обявиха, че са свалили самолет, нарушил турското въздушно пространство близо до границата с Сирия, без да уточняват националността му. Официалната позиция на турското военно министерство е, че пилотите са били предупредени неколкократно за нарушаването на въздушните граници, след което бойната машина е била свалена от турските военновъздушни сили. От своя страна, Руското министерство на отбраната заяви, че е свален руски боен самолет Су-24, като двамата пилоти своевременно са катапултирали. Оттам посочват, че самолетът не е нарушил въздушното пространство на Турция. Министерството изяснява обстоятелствата около падането на самолета, като подчертава в съобщението си, че руският самолет се е намирал единствено на сирийска територия и това е установено със средства за обективен контрол. Междувременно на сайта на турския вестник Хюрет се появи информация, че един от пилотите на сваления самолет е открит и задържан от сирийски туркмени. Националният отбор по баскетбол за жени ще изиграе втория си квалификационен матч утре срещу Гърция. Дамите се борят за място сред 16-те финалисти, които ще участват в Европейското първенство през 2017.
Утре вторият мач от квалификациите за Евробаскет 2017. В добро настроение женският ни баскетболен отбор проведе две тренировки днес в русенската Булстрат арена. Утре националките ще имат още едно занимание преди важния двубой. В първия кръг България претърпя тежка загуба от абсолютния фаворит в групата Русия. А в срещата на другите опоненти в група F Гърция записа категорична победа с 83-46 над Швейцария като домакин. От изключителна важност за България е да се поздрави с победа утре. Затова от щаба на отбора разчитат много на подкрепата от публиката и атмосферата в залата. На пресконференция, провела се на 6 ноември, старши треньорът на националния отбор Георги Бошков подчерта, че Русе разполага с най-добрата публика и това е една от главните причини градът ни да бъде избран за домакин. Избора на Русе за домакин не е случайен, просто Дунав Русе е в последните години най-добрият отбор. Имаме най-добрата зала, аз ви го казах това нещо, безспорен факт е това. Най-добрата зала в България и най-добрата публика. Мачът е утре от 18 часа в Булстрат арена Русе, а билетите с цена от 8 лева могат да бъдат купени от касите на залата и в интернет. Това са новините до този момент. Гледайте тази вечер след емисията новини, повторението на предаването «Спортът отблизо». Останете с програмата на TVN. Приятна вечер!